Един човек на име Лазар от Витания, от селото на Мария и на сестра и Марта, беше болен. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, беше онази, която помаза Господа с миро и избърса краката му с косата си. И така, сестрите пратиха до Исус да му кажат: Господи, ето този, когото обичаше болен. А Исус, като чу това, каза: тази болест не е за умиране, но и за Божията слава, за да се прослави Божият Син чрез нея. А Исус обичаше Марта и сестра и Лазар. След като чу, че бил болен, остана 2 дни на мястото, където се намираше. А след това каза на учениците: да отидем пак в Юдея. Учениците му казаха: Учителю, току-що юдеите искаха да те убият с камъни и пак ли там отиваш? Исус отговори: нали има 12 часа в деня? Ако някой ходи през деня, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. Но ако някой ходи през нощта, препъва се, защото светлината не е в него. Това изговори и след това им каза: нашият приятел Лазар заспа, но аз отивам да го събудя. Тогава учениците му казаха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Но Исус бе говорил за смъртта му, а те мислеха, че говори за потъване в сън. Тогава Исус им каза ясно: Лазар умря. Но радвам се за вас, че не бяхте там, за да повярвате, но нека да отидем при него. Тогава Тома, наречен Близнак, каза на другите ученици: да отидем и ние, за да умрем с него. И така, като дойде, Исус научи, че Лазар беше вече от 4 дена в гроба, а Витания беше близо до Йерусалим, на около 15 стадии, и много от людите бяха при Марта и Мария, за да ги утешават за смъртта на брат им. А Марта, като чу, че идва Исус, отиде да го посрещне, а Мария остана вкъщи. Тогава Марта каза на Исус: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти даде. Исус си каза: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус си каза: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мен, макар и да умре, ще живее. Никой, който е жив и вярва в мен, няма да умре вовеки. Вярваш ли в това? Тя му отговори: да, Господи, вярвам, че ти си Христос, Божият Син, който идва в света. И като каза това, отиде и скришом повика сестра си Мария, като й каза: учителят е дошъл и те вика. И тя, щом чу това, стана бързо и отиде при него. Исус още не беше дошъл в селото, а стоеше на мястото, където го посрещна Марта. А юдеите, които бяха с Мария вкъщи и я утешаваха, като видяха, че тя стана бързо и излезе, отидоха след нея, като мислеха, че отива на гроба да плаче там. И така, Мария, като стигна там, където беше Исус, и го видя, падна пред краката му и му каза: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Исус, като я видя, че плаче, и че юдеите, които я придружаваха, също плачат, потресе се в духа си и се смути. И попита: къде го положихте? Казаха му: Господи, ела и виж. Исус се просълзи. Затова юдеите си казаха: виж колко го е обичал. А някои от тях казаха: не можеше ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и Лазар да не умре? А Исус, все още натъжен в себе си, дойде на гроба. Това беше пещера и на нея беше привален камък. Исус каза: отвалете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза: Господи, смърди вече, защото от 4 дни е в гроба. Исус си каза: не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? И така отместиха камъка, а Исус повдигна очи нагоре и каза: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знаех, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради хората, които стоят наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като изрече това, извика със силен глас: Лазаре, излез навън. Умрелият излезе с ръце и крака повити в саван
и лицето му забрадено с кърпа. Исус им каза: разповийте го и го оставете да си отиде. Тогава много от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха това, което направи Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им казаха какво бе извършил Исус. Затова главните свещеници и фарисеите свикаха съвет и си казваха: какво правим ние? Този човек върши много знамения. Ако го оставим така, всички ще повярват в него и римляните, като дойдат, ще ограбят и храма ни, и народа ни. А един от тях на име Каяфа, който беше първосвещеник през тази година, им каза: вие нищо не знаете, нито вземате предвид, че за вас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото да загине целият народ. Това не каза от себе си, но като беше първосвещеник през онази година, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но и за да събере в едно разпръснатите Божии чада. И така, от онзи ден те се съвещаваха да го убият. Затова Исус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде в страната, близо до пустинята, в един град, наречен Ефраим, и остана там с учениците. А наближаваше юдейската Пасха, и мнозина от провинцията отидоха в Йерусалим преди Пасхата, за да се очистят. И така, те търсиха Исус и като стояха в храма, разискваха помежду си: как мислите, няма ли да дойде на празника? А главните свещеници и фарисеите бяха издали заповед, че ако някой узнае къде е той, да ги извести, за да го заловят. А 6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, където беше Лазар, когото той възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше, а Лазар беше един от тези, които седяха с него на трапезата. Тогава Мария, като взе 1 литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза краката на Исус и с косата си ги избърса, и къщата се изпълни с аромат от мирото. Но един от учениците му, Юда Искариотски, който щеше да го предаде, каза: защо не се продаде това миро за 300 динария, за да се раздадат на сиромасите? А това каза не защото го беше грижа за сиромасите, а защото беше крадец, и като държеше касата, вземаше от това, което пускаха в нея. Тогава Исус каза: оставете я, понеже го е запазила за деня на погребението ми. Сиромасите винаги се намират между вас, но аз не съм всякога между вас. А голямо множество от юдеите узнаха, че е там, и дойдоха не само заради Исус, но за да видят и Лазар, когото той възкреси от мъртвите. А главните свещеници се наговориха да убият и Лазар, защото поради него много юдеи се отдръпнаха от тях и вярваха в Исус. На следващия ден едно голямо множество, което беше дошло на празника, като чуха, че Исус пристига в Йерусалим, взеха палмови клони и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осанна, благословен който идва в Господнето име, Израилевият цар. А Исус, като намери едно осле, възседна го според както е писано: не бой се, дъще Сионова, ето твоят цар иде, възседнал на осле. Учениците му отначало не разбраха това, а когато Исус се прослави, тогава си спомниха, че това беше писано за него и че това направиха за него. А множеството, което беше с него, когато повика Лазар от гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше за това чудо. По същата причина го посрещна и народът, защото чуха, че извършил това знамение. Затова фарисеите си говориха помежду си: вижте, че нищо не постигаме. Ето, светът отиде след него. А между онези, които дойдоха на поклонение на празника, имаше и някои гърци. Те отидоха при Филип, който беше от Вицайда Галилейска, и го помолиха с думите: Господине, искаме да видим Исус. Филип отиде и каза на Андрей, а Андрей и Филип отидоха и казаха на Исус. А Исус в отговор им каза: дойде часът да се прослави човешкият син. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то си остава само, но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го изгуби, а който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако някой служи на мен,
нека ми последва. И където съм аз, там ще бъде и служителят ми. Който служи на мен, него ще почете моя Отец. Сега душата ми е развълнувана. И какво да кажа? Отче, избави ме от този час, но за това дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето. Прославих го и отново ще го прославя. Тогава множеството, което стоеше там, като чу гласа, каза: гръме, а други казаха: ангел му говори. Исус в отговор каза: този глас не дойде заради мен, а заради вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. И когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. А като каза това, той посочи от каква смърт щеше да умре. Тогава множеството му отговори: ние сме чули от закона, че Христос пребъдва до века. Защо тогава ти казваш, че човешкият син трябва да бъде издигнат? Кой е този човешки син? Тогава Исус им каза: още малко светлината е между вас. Ходете, докато имате светлината, за да не ви настигне тъмнината. Който ходи в тъмнината, не знае къде отива. Докато имате светлината, вярвайте в светлината, за да станете синове на светлината. Това изговори Исус, отиде си и се скри от тях. Но независимо, че беше извършил толкова знамения пред тях, те пак не вярваха в Него, за да се изпълни изреченото от пророк Исая, който каза: Господи, кой от нас е повярвал на онова, което сме чули, и мишцата Господня на кого се е открила? Те за това не можеха да вярват, защото Исая също е казал: ослепил очите им и закоравил сърцата им, да не би с очи да видят и с сърца да разберат, за да се обърнат и да ги изцеля. Това каза Исая, защото видя славата му и говори за него. Но пак мнозина от първенците повярваха в него, но заради фарисеите не го изповядаха, за да не бъдат отлъчени от синагогата, защото обикнаха повече похвалата от човеците, отколкото похвалата от Бога. А Исус издигна глас и каза: който вярва в мен, не в мен вярва, но в онзи, който ме е пратил. И който гледа мен, гледа онзи, който ме е пратил. Аз дойдох като светлина в света, за да не остане в тъмнина никой, който вярва в мен. И ако някой чуе думите ми и не ги пази, аз не го съдя, защото не дойдох да съдя света, но да спася света. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Защото аз не говорих от себе си, но Отец, който ме изпрати, той ми даде заповед какво да кажа и какво да говоря. И зная, че онова, което той заповядва, е вечен живот. И така, това, което говоря, говоря го така, както ми е казал Отец. А преди празника Пасха, Исус, като знаеше, че е настанал часът му да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби. И когато беше готова вечерята, като дяволът вече беше внушил в сърцето на Юда Симонов Искариотски да го предаде, Исус, като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе престилка и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците и да ги изтрива с престилката, с която беше препасан. И когато стигна до Симон Петър, той каза: Господи, ти ли ще ми умиеш краката? Исус в отговор му каза: това, което аз правя, ти сега не осъзнаваш, но после ще разбереш. Петър му каза: ти няма да умиеш краката ми вовеки. Исус му отговори: ако не те умия, нямаш дял с мен. Симон Петър каза: Господи, не само краката ми, но и ръцете ми и главата ми. Исус му каза: който се е окъпал, няма нужда да умие друго, освен краката си, а целият е чист. И вие сте чисти, но не всички, защото той знаеше кой щеше да го предаде. Затова и каза: не всички сте чисти. А като уми краката им и си взе горните дрехи, седна пак и им каза: знаете ли какво направих? Вие ме наричате учител и Господ,
и право казвате, защото съм такъв. И така, ако аз, Господ и Учител, ви умих краката, то и вие сте длъжни един на друг да си миете краката, защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го е изпратил. Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Не говоря за всички вас, аз зная кои съм избрал. Но това стана, за да се изпълни писаното. Който яде хляба ми, той вдигна своята пета против мен. От сега ви казвам това нещо, преди да е станало, та когато стане, да повярвате, че аз съм този, за когото ви говорих. Истина, истина ви казвам, който приеме онзи, когото аз пращам, мен приема, и който приема мен, приема този, който ме е пратил. Като каза това, Исус се развълнува в духа си и засвидетелства. Истина, истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Учениците се спогледаха помежду си, като недоумяваха за кого говори. А на трапезата един от учениците, когото Исус обичаше, се беше облегнал на скута на Исус. Затова Симон Петър му кимна и му каза: кажи ни за кого говори. А той, като се беше облегнал на скута на Исус, се обърна и му каза: Господи, кой е той? Исус отговори: той е онзи, за когото ще натопя залъка и ще му го дам. И така, като натопи залъка, взе и го подаде на Юда Симонов Искариотски. И тогава, след залъка, Сатана влезе в него. Тогава Исус му каза: каквото вършиш, върши го по-скоро. А никой от седящите на трапезата не разбра защо му каза това, защото някои мислиха, понеже Юда държеше касата, че Исус му казва: купи каквото ни трябва за празника или дай нещо на сиромасите. И така, като прие залъка, Юда веднага излезе, а беше нощ. А когато излезе, Исус каза: сега се прослави човешкият син, и Бог се прослави в него, и Бог ще го прослави в себе си, и скоро ще го прослави. Дечица, още малко съм с вас, ще ме търсите, и както казах на юдеите, така и на вас казвам сега: където отивам аз, вие не можете да дойдете. Нова заповед ви давам, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих, така и вие да се обичате един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Симон Петър му каза: Господи, къде отиваш? Исус отговори: където аз отивам, ти сега не можеш да дойдеш, но по-късно ще дойдеш. Петър му каза: Господи, защо да не мога да те последвам сега? Живота си ще дам за теб. Исус отговори: живота си ли ще дадеш за мен? Истина, истина ти казвам, петелът няма да е пропял, преди да си се отрекал 3 пъти от мен. А преди празника Пасха, Исус, като знаеше, че е настанал часът му да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби. И когато беше готова вечерята, като дяволът вече беше внушил в сърцето на Юда Симонов Искариотски да го предаде, Исус, като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе престилка и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците и да ги изтрива с престилката, с която беше препасан. И когато стигна до Симон Петър, той каза: Господи, ти ли ще ми умиеш краката? Исус в отговор му каза: това, което аз правя, ти сега не осъзнаваш, но после ще разбереш. Петър му каза: ти няма да умиеш краката ми вовеки. Исус му отговори: ако не те умия, нямаш дял с мен. Симон Петър каза: Господи, не само краката ми, но и ръцете ми и главата ми. Исус му каза: който се е окъпал, няма нужда да умие друго, освен краката си, а целият е чист. И вие сте чисти, но не всички. Защото той знаеше кой щеше да го предаде. Затова и каза: не всички сте чисти. А като уми краката им и си взе горните дрехи,
седна пак и им каза: знаете ли какво направих? Вие ме наричате учител и Господ, и право казвате, защото съм такъв. И така, ако аз, Господ и учител, ви умих краката, то и вие сте длъжни един на друг да си миете краката, защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го е изпратил. Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Не говоря за всички вас, аз зная кои съм избрал. Но това стана, за да се изпълни писаното: който яде хляба ми, той вдигна своята пета против мен. От сега ви казвам това нещо, преди да е станало, та когато стане, да повярвате, че аз съм този, за когото ви говорих. Истина, истина ви казвам, който приеме онзи, когото аз пращам, мен приема, и който приема мен, приема този, който ме е пратил. Като каза това, Исус се развълнува в духа си и засвидетелства: истина, истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Учениците се спогледаха помежду си, като недоумяваха за кого говори. А на трапезата един от учениците, когото Исус обичаше, се беше облегнал на скута на Исус. Затова Симон Петър му кимна и му каза: кажи ни за кого говори. А той, като се беше облегнал на скута на Исус, се обърна и му каза: Господи, кой е той? Исус отговори: той е онзи, за когото ще натопя залъка и ще му го дам. И така, като натопи залъка, взе и го подаде на Юда Симонов Искариотски. И тогава, след залъка, Сатана влезе в него. Тогава Исус му каза: каквото вършиш, върши го по-скоро. А никой от седящите на трапезата не разбра защо му каза това, защото някои мислиха, понеже Юда държеше касата, че Исус му казва: купи каквото ни трябва за празника, или дай нещо на сиромасите. И така, като прие залъка, Юда веднага излезе, а беше нощ. А когато излезе, Исус каза: сега се прослави човешкият син, и Бог се прослави в него, и Бог ще го прослави в себе си, и скоро ще го прослави. Дечица, още малко съм с вас, ще ме търсите, и както казах на юдеите, така и на вас казвам сега: където отивам аз, вие не можете да дойдете. Нова заповед ви давам, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих, така и вие да се обичате един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Симон Петър му каза: Господи, къде отиваш? Исус отговори: където аз отивам, ти сега не можеш да дойдеш, но по-късно ще дойдеш. Петър му каза: Господи, защо да не мога да те последвам сега? Живота си ще дам за теб. Исус отговори: живота си ли ще дадеш за мен? Истина, истина ти казвам, петелът няма да е пропял, преди да си се отрекал 3 пъти от мен. А преди празника Пасха, Исус, като знаеше, че е настанал часът му да премине от този свят към Отца, като беше възлюбил своите, които бяха на света, до край ги възлюби. И когато беше готова вечерята, като дяволът вече беше внушил в сърцето на Юда Симонов Искариотски да го предаде, Исус, като знаеше, че Отец е предал всичко в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, свали горните си дрехи, взе престилка и я препаса. После наля вода в умивалника и започна да мие краката на учениците и да ги изтрива с престилката, с която беше препасан. И когато стигна до Симон Петър, той каза: Господи, ти ли ще ми умиеш краката? Исус в отговор му каза: това, което аз правя, ти сега не осъзнаваш, но после ще разбереш. Петър му каза: ти няма да умиеш краката ми вовеки. Исус му отговори: ако не те умия, нямаш дял с мен. Симон Петър каза: Господи, не само краката ми, но и ръцете ми и главата ми. Исус му каза: който се е окъпал, няма нужда да умие друго, освен краката си, а целият е чист. И вие сте чисти, но не всички, защото той знаеше кой щеше да го предаде.
Затова и каза: не всички сте чисти. А като уми краката им и си взе горните дрехи, седна пак и им каза: знаете ли какво направих? Вие ме наричате учител и Господ, и право казвате, защото съм такъв. И така, ако аз, Господ и учител, ви умих краката, то и вие сте длъжни един на друг да си миете краката, защото ви дадох пример да правите и вие, както аз направих на вас. Истина, истина ви казвам, слугата не е по-горен от господаря си, нито пратеникът е по-горен от онзи, който го е изпратил. Като знаете това, блажени сте, ако го изпълнявате. Не говоря за всички вас, аз зная кои съм избрал. Но това стана, за да се изпълни писаното: който яде хляба ми, той вдигна своята пета против мен. От сега ви казвам това нещо, преди да е станало, та когато стане, да повярвате, че аз съм този, за когото ви говорих. Истина, истина ви казвам, който приеме онзи, когото аз пращам, мен приема, и който приема мен, приема този, който ме е пратил. Като каза това, Исус се развълнува в духа си и засвидетелства: истина, истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Учениците се спогледаха помежду си, като недоумяваха за кого говори. А на трапезата един от учениците, когото Исус обичаше, се беше облегнал на скута на Исус. Затова Симон Петър му кимна и му каза: кажи ни за кого говори. А той, като се беше облегнал на скута на Исус, се обърна и му каза: Господи, кой е той? Исус отговори: той е онзи, за когото ще натопя залъка и ще му го дам. И така, като натопи залъка, взе и го подаде на Юда Симонов Искариотски. И тогава, след залъка, Сатана влезе в него. Тогава Исус му каза: каквото вършиш, върши го по-скоро. А никой от седящите на трапезата не разбра защо му каза това, защото някои мислиха, понеже Юда държеше касата, че Исус му казва: купи каквото ни трябва за празника, или дай нещо на сиромасите. И така, като прие залъка, Юда веднага излезе, а беше нощ. А когато излезе, Исус каза: сега се прослави човешкият син, и Бог се прослави в него, и Бог ще го прослави в себе си, и скоро ще го прослави. Дечица, още малко съм с вас, ще ме търсите, и както казах на юдеите, така и на вас казвам сега: където отивам аз, вие не можете да дойдете. Нова заповед ви давам, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих, така и вие да се обичате един друг. По това ще познаят всички, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Симон Петър му каза: Господи, къде отиваш? Исус отговори: където аз отивам, ти сега не можеш да дойдеш, но по-късно ще дойдеш. Петър му каза: Господи, защо да не мога да те последвам сега? Живота си ще дам за теб. Исус отговори: живота си ли ще дадеш за мен? Истина, истина ти казвам, петелът няма да е пропял, преди да си се отрекал 3 пъти от мен. Това ви казах, за да не се съблазните. Ще ви отлъчат от синагогите. Даже настава час, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че принася служба на Бога. И това ще направят, защото не са познали нито Отца, нито мен. Но аз ви казах тези неща, та когато дойде часът им, да помните, че съм ви ги казал. Отначало не ви ги казах, защото бях с вас, а сега отивам при онзи, който ме е пратил. И никой от вас не ме пита къде отиваш. Понеже ви казах това, скръб изпълни сърцата ви. Обаче аз ви казвам истината. За вас е по-добре аз да отида, защото ако не отида, Утешителят няма да дойде при вас, но ако отида, ще ви го изпратя. И когато дойде, той ще обвини света за грях, за правда и за съд. За грях, защото не вярват в мен. За правда, защото отивам при Отца и няма вече да ме виждате. А за съд, защото князът на този свят е осъден. Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. А когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви опътва към всяка истина,
защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идващите неща. Той мен ще прослави, защото от моето ще взема и ще ви известява. Всичко, което има Отец, е мое. Затова казах, че от моето като взема, ще ви известява. Още малко време и няма да ме виждате, и пак малко време и ще ме видите. Тогава някои от учениците му си казаха един на друг: какво е това, което ни казва: още малко време и няма да ме виждате, и пак малко време и ще ме видите? И това е защото отивам при Отца. И казаха: какво е това, което казва още малко време? Не знаем какво иска да каже. Исус, като разбра, че желаят да го питат, им каза: затова ли се питате помежду си, че казах: още малко време и няма да ме виждате, и пак малко време и ще ме видите? Истина, истина ви казвам, че вие ще заплачете и ще заридаете, а светът ще се радва. Вие ще скърбите, но скръбта ви ще се обърне на радост. Жена, когато ражда, е в скръб, защото е дошъл часът й, а когато роди детето, не помни вече мъките си, поради радостта, че се е родил човек на света. Така и вие сега имате скръб, но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се зарадва, и радостта ви никой няма да отнеме. И в онзи ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, ако поискате нещо от Отца в мое име, Той ще ви го даде. Досега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Това съм ви говорил с притчи. Настава час, когато няма вече да ви говоря с притчи, а ясно ще ви известя за Отца. В онзи ден ще попросите в мое име, и не ви казвам, че аз ще поискам от Отца за вас, защото сам Отец ви обича, и понеже вие възлюбихте мен и повярвахте, че аз излязох от Отца. Излязох от Отца и дойдох на света, и пак напускам света и отивам при Отца. Учениците му казаха: ето, сега ясно говориш и никаква притча не казваш. Сега сме уверени, че ти всичко знаеш и няма нужда да те пита някой, за да му отговаряш. По това вярваме, че си излязъл от Бога. Исус им отговори: сега ли вярвате? Ето, настава час, даже е дошъл, да се разпръснете всеки при своите си и ме оставите сам. Обаче не съм сам, защото Отец е с мен. Това ви казах, за да имате в мен мир. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Като изрече това, Исус вдигна очите си към небето и каза: Отче, настана часът, прослави сина си, за да те прослави и синът ти, както си му дал власт над всяко създание, да даде вечен живот на всички, които си му дал. А това е вечен живот, да познаят теб, единствения истинен Бог, и Исус Христос, когото си изпратил. Аз те прославих на земята, като извърших делото, което ти ми даде да върша. И сега прослави ме, Отче, у себе си, със славата, която имах от теб преди създанието на света. Изявих името ти на човеците, които ми даде от света. Те бяха твои и ти ги даде на мен, и те опазиха твоето слово. Сега знаят, че всичко, което си ми дал, е от теб, защото думите, които ми даде ти, аз ги предадох на тях, и те ги приеха, и наистина знаят, че излязох от теб и вярват, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не се моля за света, а за тези, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое, и твоето мое, и аз се прославям в тях. Не съм вече на света, а тези са на света. И аз идвам при теб, Отче святи, опази в името си тези, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние едно. Докато бях с тях, аз пазех в твоето име тези, които ми даде. Опазих ги и нито един от тях не погина, освен синът на погибелта, за да се изпълни писанието. А сега идвам при теб, но докато съм още на света, казвам това, за да имат моята радост пълна в себе си. Аз им предадох твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него.
Не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез истината. Твоето слово е истина. Както ти прати мен в света, така и аз пратих тях в света. И заради тях аз освещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за онези, които биха повярвали в мен чрез тяхното учение, да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мен и аз в теб, така и те да бъдат в нас едно, за да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ти ми даде, аз я дадох на тях, за да бъдат едно, както и ние сме едно, аз в тях и ти в мен, за да бъдат съвършени в единство, за да познае светът, че ти си ме пратил и си възлюбил тях, както си възлюбил мен. Отче, желая където съм аз, да бъдат с мен и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме възлюбил преди създанието на света. Отче праведни, светът не те е познал, но аз те познах, и тези познаха, че ти си ме пратил, и им изявих твоето име, и ще им го изявя, та любовта, с която си ме възлюбил, да бъде в тях, и аз в тях. Като изрече това, Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, където имаше градина, в която влезе той и учениците му. А и Юда, който го предаваше, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците си. И така, Юда, като взе една дружина войници и служители от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери, факли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе и им каза: „Кого търсите?“ Отговориха му: „Исус Назарянина.“ Исус им каза: „Аз съм.“ С тях стоеше и Юда, който го предаваше. И когато им каза: „Аз съм“, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: „Кого търсите?“ А те казаха: „Исус Назарянина.“ Исус отговори: „Казах ви, че съм аз. И така, ако търсите мен, оставете тези да си отидат, за да се изпълни словото, изречено от него. От тези, които си ми дал, нито един не изгубих.“ А Симон Петър, който имаше меч, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо, а името на слугата беше Малх. Тогава Исус каза на Петър: „Сложи меча в ножницата, чашата, която ми даде Отец, да ни я ли пия?“ И така, дружината, хилядникът и юдейските служители хванаха Исус и го вързаха. И го заведоха първо при Анна, защото той беше тъст на Каиафа, който беше първосвещеник през тази година. А Каиафа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за народа. И след Исус вървяха Симон Петър и един друг ученик, и този ученик, като беше познат на първосвещеника, влезе с Исус в двора на първосвещеника, а Петър стоеше вън до вратата. И така, другият ученик, който беше познат на първосвещеника, излезе и говори с жената, поставена при входа, и въведе Петър. И слугинята при входа каза на Петър: „И ти ли си от учениците на този човек?“ Той каза: „Не съм.“ А слугите и служителите бяха запалили огън, защото беше студено, и стоеха и се грееха. И Петър стоеше с тях и се грееше. А първосвещеникът попита Исус за учениците му и за учението му. Исус му отговори: „Аз говорих открито на света. Винаги поучавах в синагогите и в храма, където всички юдеи се събират, и нищо не съм говорил с кришум. Защо питаш мен? Питай онези, които са ме слушали, какво съм им говорил. Ето, те знаят какво съм казал.“ Когато каза това, един от служителите, който стоеше наблизо, удари плесница на Исус и каза: „Така ли отговаряш на първосвещеника?“ Исус му отговори: „Ако съм казал нещо зло, посочи злото, но ако е добро, защо ме биеш?“ Тогава Анна го прати вързан при първосвещеника Каиафа, а Симон Петър стоеше и се грееше. И го попитаха: „Не си ли и ти от неговите ученици?“ Той отрече, като каза: „Не съм.“
Един от слугите на първосвещеника, сродник на онзи, на когото Петър отсече ухото, каза: нали те видях в градината с него? И Петър пак се отрече и на часа пропя Петел. Тогава поведоха Исус от Каиафа в преторията, а беше рано. Но самите те не влязоха в преторията, за да не се осквернят и така да могат да ядат Пасхата. Затова Пилат излезе при тях и попита: в какво обвинявате този човек? Те в отговор му казаха: ако той не беше злодей, нямаше да ти го предадем. А Пилат им каза: вземете го вие и го съдете според вашия закон. Юдеите му казаха: на нас не е позволено да погубваме никого, за да се изпълни словото, което изрече Исус, като посочваше с каква смърт ще умре. И така Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и го попита: ти юдейският цар ли си? Исус отговори: от себе си ли казваш това, или други са ти говорили за мен? Пилат отговори: че аз юдеин ли съм? Твоят народ и главните свещеници те предадоха на мен. Какво си направил? Исус отговори: моето царство не е от този свят. Ако царството ми беше от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. Но сега царството ми не е от тук. Затова Пилат му каза: тогава ти цар ли си? Исус отговори: ти сам казваш, че съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. Пилат му каза: що е истина? И като каза това, пак излезе при юдеите и им заяви: аз не намирам никаква вина в него. Но при вас има обичай да ви пускам по един на Пасхата. И така, желаете ли да ви пусна юдейския цар? Тогава те пак закрещяха и казваха: не този, но Варава. А Варава беше разбойник. Тогава Пилат отведе Исус и го бичува. И войниците сплетоха венец от тръни, поставиха го на главата му и като му облякоха пурпурна дреха, приближиха се до него и казваха: здравей, цари юдейски, и му удреха плесници. Тогава Пилат пак излезе навън и им каза: ето, извеждам ви го навън, за да знаете, че не намирам никаква вина в него. Тогава Исус излезе навън, като носеше трънения венец и пурпурната дреха. Пилат им каза: ето човекът. А като го видяха, главните свещеници и служителите извикаха: разпни го, разпни го. Пилат им каза: вземете го и вие го разпнете, защото аз не намирам вина в него. Юдеите му отговориха: ние си имаме закон и по този закон той трябва да умре, защото направи себе си Божий син. А Пилат, като чу тези думи, още повече се оплаши. И пак влезе в преторията и попита Исус: ти откъде си? А Исус не му даде отговор. Затова Пилат му каза: на мен ли не говориш? Не знаеш ли, че имам власт да те пусна и имам власт да те разпна? Исус му отговори: ти не би имал никаква власт над мен, ако не ти бе дадено отгоре. Затова по-голям грях има онзи, който ме предаде на теб. Поради това Пилат търсеше начин да го пусне. Юдеите обаче викаха, като казваха: ако пуснеш този, не си приятел на кесаря. Всеки, който прави себе си цар, е противник на кесаря. А Пилат, като чу тези думи, изведе Исус навън и седна на съдийския стол, на мястото, наречено каменната настилка, а по-еврейски Гавата. Беше денят на приготовление за Пасхата, около 6-тия час, и той каза на юдеите: ето вашият цар. А те извикаха: премахни го, премахни го, разпни го. Пилат ги попита: вашият цар ли да разпна? Главните свещеници отговориха: нямаме друг цар, освен кесаря. Затова той им го предаде да бъде разпнат. И така взеха Исус, и той, като носеше сам кръста си, излезе и дойде на мястото, наречено Лобно, което по-еврейски се казва Голгота, където го разпнаха, и с него други двама, от едната и от другата страна, а Исус по средата. А Пилат написа и надпис, който постави над него на кръста, а написаното беше: Исус Назарянинът, юдейският цар. Този надпис прочетоха мнозина от юдеите, защото мястото, където разпнаха Исус, беше близо до града, а написаното беше на еврейски, на латински и на гръцки.
А юдейските главни свещеници казаха на Пилат: не дей писа юдейският цар, а самозваният юдейски цар. Пилат отговори: каквото писах, писах. А войниците, като разпнаха Исус, взеха горните му дрехи и ги разделиха на 4 дяла, на всеки войник по 1 дял. Взеха и долната дреха, а долната дреха не беше шита, а изтъкана цяла отгоре до долу. Затова те казаха помежду си: да не я раздираме, а да хвърлим жребий за нея, чия да бъде, за да се изпълни написаното, което казва: разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребий. И така войниците направиха това. А при кръста на Исус стояха майка му и сестрата на майка му Мария, жената на Клеопа, и Мария Магдалена. А Исус, като видя майка си и ученика, когото обичаше, който стоеше наблизо, каза на майка си: жено, ето твоя син. После каза на ученика: ето твоята майка. И от този час ученикът я прибра в своя дом. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза: жаден съм. А там беше сложен съд, пълен с оцет. Натъкнаха на исопова пръчка една гъба, натопена в оцет, и я поднесоха до устата му. А Исус, като прие оцета, каза: свърши се. И наведе глава и предаде дух. И понеже беше денят на приготовлението, за да не останат телата на кръста в съботата, защото онази събота беше велик ден, юдеите помолиха Пилат да им се пречупят пищялите и да ги вдигнат оттам. Затова войниците дойдоха и пречупиха пищялите на единия и на другия, които бяха разпнати с Исус. Но когато дойдоха при Исус и го видяха вече умрял, не му пречупиха пищялите. Обаче един от войниците прободе с копия ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И този, който видя, свидетелства за това, и неговото свидетелство е вярно, и той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Защото това стана, за да се изпълни написаното: негова кост няма да се струши. И пак на друго място писанието казва: ще погледнат на него, когото прободоха. След това Йосиф от Ариматея, който беше ученик на Исус, но таен, поради страх от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе тялото на Исус. И Пилат позволи. И така той дойде и вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който беше ходил преди при него през нощта, и донесе около 100 литра смес от смирна и алоe. И така взеха тялото на Исус и го обвиха в плащеници с ароматите според юдейския обичай на погребване. А на мястото, където бе разпнат, имаше градина, и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. И там положиха Исус заради юдейския ден на приготовлението, защото гробът беше наблизо. В първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато още беше тъмно, и видя, че камъкът е отвален от гроба. Затова се завтече и дойде при Симон Петър и при другия ученик, когото Исус обичаше, и им каза: отнесли са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И така Петър и другият ученик излязоха и отидоха на гроба. И двамата тичаха заедно, но другият ученик изпревари Петър и стигна пръв на гроба. И като надникна, видя плащениците положени, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба. Видя плащениците положени и кърпата, която беше на главата му, не е сложена при плащениците, а свита на отделно място. Тогава влезе другият ученик, който пръв стигна на гроба, и видя и повярва, защото още не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. И така учениците се върнаха пак у дома си, а Мария стоеше до гроба отвън и плачеше. И така както плачеше, надникна в гроба и видя двама ангели в бели дрехи, седнали там, където беше лежало тялото на Исус, единият от към главата и другият от към краката. И те я попитаха: жено, защо плачеш? Отговори им: защото са отнесли моя Господ и не знам къде са го положили. Като каза това, тя се обърна и видя Исус, че стои, но не позна, че беше Исус. Исус и каза: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя, като мислеше, че е градинарят, му отговори:
Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го взема. Исус си каза: Мария. Тя се обърна и му каза на еврейски: Равуни, което значи учителю. Исус си каза: Не се допирай до мен, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята ми и им кажи: Възнасям се при моя Отец и вашия Отец, при моя Бог и вашия Бог. Мария Магдалена дойде и извести на учениците, че е видяла Господа и че Той и казал това. А вечерта на същия ден, първия на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха събрани учениците, беше заключена поради страх от юдеите, Исус дойде, застана на средата и им каза: Мир вам! И като изрече това, показа им ръцете и ребрата си, и учениците се зарадваха, като видяха Господа. И Исус пак им каза: Мир вам! Както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. И като изрече това, духна върху тях и им каза: Приемете Святия Дух. На които простите греховете, простени са им, на които задържите, задържани са. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: Видяхме Господа. А той им отвърна: Ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре, и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и каза: Мир вам! Тогава каза на Тома: Дай си пръста тук и виж ръцете ми, и дай ръката си и сложи я в ребрата ми, и не бъди невярващ, а вярващ. Тома в отговор му каза: Господ мой и Бог мой. Исус му каза: Понеже ме видя Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали. А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тази книга. А това бе написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Божият Син, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. След това Исус пак се яви на учениците на Тивериадското езеро и ето как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома, наречен Близнак, Натанаил от Кана Галилейска, Зеведеевите синове и други двама от учениците му. Симон Петър им каза: Отивам да ловя риба. Казаха му: Ще дойдем и ние с теб. Излязоха и се качиха на ладията и през онази нощ не уловиха нищо. А когато вече се разсъмваше, Исус застана на брега, но учениците не познаха, че е Исус. Исус им каза: Момчета, имате ли нещо за ядене? Отговориха му: Нямаме. А той им каза: Хвърлете мрежата отдясно на ладията и ще намерите. И така те хвърлиха и не можаха вече да я извлекат поради многото риба. Тогава онзи ученик, когото Исус обичаше, каза на Петър: Господ е. А Симон Петър, като чу, че е Господ, навлече си връхната дреха, защото я беше свалил и се хвърли в езерото. А другите ученици дойдоха в ладията, защото не бяха далеч от сушата, на около 200 лакти, и влачеха мрежата с рибата. И като излязоха на сушата, видяха разтлана жарава и на нея сложена риба и хляб. Исус им каза: Донесете от рибата, която сега уловихте. Затова Симон Петър се качи на ладията и извлече мрежата на сушата, пълна с едри риби, 153 на брой. И макар да бяха толкова много, мрежата не се скъса. Исус им каза: Елате да закусите. И никой от учениците не смееше да го попита: Ти кой си? Понеже знаеха, че е Господ. Исус дойде, взе хляба и им даде, също и рибата. Това беше вече 3-ти път, когато Исус се яви на учениците, след като възкръсна от мъртвите. А като закусиха, Исус каза на Симон Петър: Симоне Йонов, обичаш ли ме повече, отколкото ме обичат тези? Каза му: Да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му каза: Паси агънцата ми. Пак му каза втори път: Симоне Йонов, обичаш ли ме? Каза му: Да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му каза: Паси овцете ми. Каза му 3-ти път:
Симоне Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи за това, че трети път му каза, обичаш ли ме? И му каза, Господи, ти всичко знаеш, ти знаеш, че те обичам. Исус му каза, паси овцете ми. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където си искаше, но когато остарееш, ще разтвориш ръце и друг ще те върже и ще те води, където ни искаш. А като каза това, той посочваше с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. И като изрече това, му каза, върви след мен. А Петър, като се обърна, видя, че след него идва ученикът, когото Исус обичаше, този, който на вечерята се беше облегнал на гърдите му и каза, Господи, кой е този, който ще те предаде? Като го видя Петър, каза на Исус, Господи, а с този какво ще стане? Исус му каза, ако искам той да остане докато дойда, теб какво те засяга? Ти върви след мен. И така, разнесе се слух между братята, че този ученик няма да умре. Исус обаче не му каза, че няма да умре, но ако искам той да остане докато дойда, теб какво те засяга? Този е ученикът, който свидетелства за тези неща, който и написа тези неща, и знаем, че неговото свидетелство е истинно. Има още и много други дела, които извърши Исус, но ако се напишеха едно по едно, струва ми се, че цял свят нямаше да побере написаните книги.